сериозна опасност. Сега Иван Цветков, добре с пета към Дани Младенов. Младенов наказателното поле, удар на Младенов. Първи шанс за тима на Левски. Ханзел е срещу него. Добър финт на Христо Йолов и това ще бъде жълт картон. Добре е зад гърба на защитата. Ще стигне ли Йолов до тази топка? Тук отново... Добре завъртя тази топка. Чудесно подаване към Мюлдер. Мюлдер в наказателното поле пада Дъстин Мюлдер. Няма да му свири така да успа съдията. Това е сигурно. Лепно спиране на Иван Цветков в наказателното поле. Продължава атаката на Левски. Тасевски двойно с Цветков. Цветков към Дани Младенов. Ще може ли да стреля? Йолов! Удар на Йолов! Сравнително лесен за спасяване от Мартин Рашка, но ако не друго, поне точен изстрел по посока на словашката врата. Добравя тази атака на Левски. Опита по земя. Старокин. Добре към Даниел Младенов в наказателното поле. Тасевски! Пада Тасевски в наказателното поле. Няма отново сигнал на съдията. Много близо бе Бойко до мястото на събитието и не пожела да покаже бялата точка за нарушение срещу Тасевски. Да видим повторение. Аз си мисля обаче, поне така ми се стори на пръв поглед, че Дуспа няма, а това показва и повторението. Пред Дани Младенов. Не лошо центриране с левия крак и доста лесен за спасяване удар. Все пак точен от страна на Христо Йолов. Йолов. Наказателното поле. Христо Йолов. Удар на Грин! Арш не можа да засече тази топка. Щеше да се получи много интересно. Дъсни Мюлдер в дясно. Йолов залъгва, че ще му подаде. Така и прави. Мюлдер! Арш! Пред погледа на Арш топката беше извадена в корнер. Решителна намеса на Юрий Купски. Със сигурност спаси вратата си от попадение. Това беше най-добрата, най-силната атака на Левски от доста време насам. Йолов прекрасно намери Дъсни Мюлдер. Той по земя сече. Отново Иван Цветков. Страхотна техника на Цветков и великолепно подаване. Дани Младенов. Размина се Христо Йолов с топката. Иван Цветков отново. Влади Гаджев. Все още Гаджев. Успява да преодолее диалог. Пада на тревата. Мисля си, че нямаше никакви причини съдията да си помисли, че Гаджев опитва симулации. Просто загуби равновесие полузащитника на Левски. Иначе добре успя да заходи покрай диалог. Ето тук загуби равновесие. Обаче левия фланг на защитата на Левски много странно. И точно оттам минава тази атака. Съдията показва Дуспан за Спартак Търнава. Дуспан за... Ще видим имаше ли нарушение на Йордан Милиев тук. И дали той изобщо беше вътре в наказателното поле. Протестират сините. Това е нормална реакция, но съдията показва бялата точка. Да видим още веднъж. Сега повторение. Излишни са тези разправи и с украинския съдия. Да, в наказателното поле има посягане там. Финал на съдията Томачек. И 1-0. Безплощаден удар в долния ляв ъгъл. Пламен Илиев от себе. Може би не повече от 2-3 и се стигна до този гол. Да видим сега Иван Цветков обаче. Цветков добре влиза в наказателното поле. Цветков! Все още Иван Цветков! Тук трябва да има Дуспа за Левски вече. И съдията показва жълт картон за Иван Цветков. Мисля си, че тук вече малко съдията Бойко попресоли нещата. Защо да тръгва да симулира тук Иван Цветков? Да видим все пак. Тук разбира се, че има съприкосновение. Но Дуспа няма. Вместо това жълт картон. В доста от ситуациите, когато отсъжданията бяха против Левски, смятам, че съдията отсъди правилно. Но вижте тук за какво става дума. Определено нарушение. Както и да е. Дуспа няма прекалено много мисъл да не допуснат гол вложиха сините, в което няма нищо лошо. Гол на Гаджев! Поне 1-1 благодарение на този феноменален удар на Влади Гаджев. Левски се спасява от загуба, като чини в тази минута. И ще държи все пак реванша отворен. Това трябваше отдавна да стане. Трябваше да се опитват тези удари, но пак казвам, сините сякаш забравиха, че могат да бият във вратата. Кой друг, ако не Владимир Гаджев, може да го направи. Всичко това става в 89-та минута. Прекрасен гол на Гаджев. И ще още веднъж става дума за дистанция от около 27-8 метра. Леко излезлия напред вратар Рашка.
Нямаше какво да направи тук. Просто видя как топката се закова в горния му ляв ъгъл. Изключително изпълнение. Втори такъв гол на Гадже в евротурнирите. Сигурно си спомняте и бомбата, която изстреля в вратата на френския Лил. Цветков. Може и да бие тук Иван Цветков. Търси позиция точно това да направи. Не! Подаване. Райков! Арш! Гол за Левски! 2-1 за Левски! Шуртарш! Бележи гол и Левски побеждава състава. Разпартак Търнава. Брилянтна атака на сините. Какво направиха футболистите на Георги Иванов в последните минути? Изиграха ги много силно. Всичко тръгна след изключителното изпълнение на Влади Гадже в 89-та минута. А сега Шуртарш ознаменува дебюта си в Левски на европейска сцена с този важен, може да се окаже и безценен гол. Трябва да видим още веднъж повторение. Атаката действително беше прекрасна. Защо? Просто защо? Сега трябва да се задават въпроса. Сините не играха по този начин в останалите минути от матча. Защо беше проспано цялото първо полувреме? Защо Тима бе така плаг в атака, след като се вижда, че има възможности? Гола действително бе отбелязан по един брилянтен начин. Изведнъжното подаване към Симеон Райков. Браво на младия футболист, който подаде пред отворена вратата на холандеца. Сега Георги Иванов обаче може да получи и предупреждение. Да видим за какво става дума. Или пък някой от резервите на Левски. Това сигнализира четвъртия съдия. Не е кой знае колко важно може би. Дано да не е някой от футболистите. Дали това